Вдигай го този камион да не го запали. Добре, добре. И сега не знам какво ще кажа тайно. Пак. Малко не. Прекрасни, мога да ги използвам след това, да си ги вземат и да ги ползват пак. И 20 метров кол нямаше работа. Не, той кол е после вече като легне да се разръча. То става долу и на топка, дали изгоряло? Как да не може, това няма как да живее. То стане из бетонка. Ще направим една... Ще направим могилата на това. Цецо, едно дебело момче с един голям корем плачеше за църквата, видяхте ли го? За църквата плаче. Да. Радко мъката. Радко хубавец. Трябваше да ги поканим, не пратим по една покана. И на тях. Аз... Трябва да прекъснем за малко прякото предаване. Как се ни напиве? Как се ни напиве? Хубав кадър да ви. Чите за седелехте. Как? Може да поздравиш браконерите. Да се радват. Там бачи сме тук от нашия. Да се радват и да се целуват, ако искат. Не са ли вижда една чернилка?